Здравейте! Днес ще говорим за второто идване на Исус Христос. Когато Исус възкръсна и се възнесе на небето, някои хора, които си мислят, че говорят с Бог, са започнали да съобщават различни дати, кога Исус отново се връща на земята. Но на посочените дати Исус никога не се връща. Защо? Отговорът е в Библията. В Евангелие от Матей, глава 24, стих 36, Исус казва на своите ученици: никой не знае кога, нито небесните ангели, нито Синът, знае само Отец. Така Исус предупреждава всеки човек, който предсказва неговото завръщане на земята, а също и хората, които вярват на лъжливите дати. Лъжи са, защото точното време е скрито от човека. Тайна е. Датата е само в ума на Бог. Когато Исус дойде първият път на земята, хората го видяха като бебе в малкия град Витлеем, а 33 години по-късно го видяха на кръста като Спасител на света. А когато дойде отново и стъпи на земята, всички ще го видят, но не като бебе и не на кръста. Тогава ще го видят като цар, идващ от небето в голяма слава, силен да съди и владее 1000 години народите по цялата земя. Второто идване ще бъде на 2 пъти. Първо, Исус ще слезе от небето върху облак и ще чака във въздуха, без да слиза до земята. Там от облака ще извика със силен глас на умрелите да възкръснат с нови тела, а на живите по онова време християни ще бъдат изменени телата. С новите тела никога няма да се разболяват, да остаряват и умират, и ще полетят с тях, за да се срещнат с Исус. Исус ще ги чака във въздуха и ще ги събере, за да ги заведе на небето и да не се разделя с тях никога. Невярващите мъртви няма да възкръснат в онзи славен момент, а чак след 1000 годишното царуване на Исус на земята, за да бъдат изправени на съд пред големия бял престол, да чуят вечните си присъди и да бъдат хвърлени в огненото езеро, наречено Пъкъл. След грабването на християните и отвеждането им на небето, тук на земята ще започне 7-годишно страдание, за да изпита евреите, които са отхвърлили и разпънали Исус. Също и невярващите хора от всички народи. Това време е познато от Библията като голямата скръб. И тогава ще има хора, които ще повярват в Исус, но ще бъдат жестоко преследвани,
а народа Израел ще премине през нечувани и невиждани изпитания. Хората ще искат да умрат, но смъртта ще бяга от тях. Голямата скръб ще завърши с победоносното второ идване на Исус на земята, за да въведе 1000-годишно царство. Връщането му има 4 цели. Първа – църквата, неговата невяста. Втората – Израел. Трето – Антихрист. 4. Народите на земята. Първо, целта на Исус за църквата, неговата невяста, е да я грабне, за да не присъства на земята по времето на голямата скръб, да я заведе на небето, да я представи на Отца като своя годеница и да присъства на сватбеното угощение. Второ, целта на Исус за народа Израел е да го освободи от страданието, което Антихрист му причинява по време на голямата скръб, да събере евреите от цялата земя и да царува над тях 1000 години като обещания техен Месия цар. Трето, целта на Исус за Антихрист. В последните дни на нечестивия свят ще се издигне човека Антихрист. Ще бъде силен и ще получава сила от дявола. Ще бъде противник на Бога и на хората. Ще владее тогава възстановената Римска империя и ще постигне върховна политическа власт. Ще преследва евреи и неевреи, които по времето на скръбта ще повярват в Исус. Ще спре поклонението на живия Бог и ще иска хората да се кланят на Него и на държавата. Ще назначава свещеници за себе си и ще принуждава хората да подчинят съвестта си на държавата и на Него. Ще премахне закона на Бога и ще спре жертвоприношенията в храма. Ще вкара в храма безсрамен идол и ще заповяда на хората да му се поклонят. Ще заплашва със смърт всеки, който откаже да се поклони. Ще поставя на ръцете и челата на хората, които му се покланят, белега на своето име 666, като знак, че са негови и за да могат да купуват и продават. Ще заблуждава хората, че държавата е по-велика от Бог. Но точно в това демонично и бесовско време Христос ще се върне на земята, ще унищожи фалшивия и измислен от хора християнски свят и ще издигне царство, в което лично Той ще бъде и Бог, и цар. Ще хвърли човека Антихрист жив в огненото езеро, а дявола ще върже за 1000 години в мрачен затвор в бездната. Четвърто, целта на Исус за народите преди да въведе 1000-годишното царство е те да бъдат първо съдени. Това е съдът над живите хора. Мерило на този съд ще бъде отношението към евреите, които ще повярват в Исус през скръбта
и които Исус нарича събратя мои. Исус Христос ще раздели света на овце и кози. Овцете са тези хора, които са съчувствали и помагали на евреите християни. На тях Христос ще каже: елате, вие благословени от Отца ми, влезте в радостта ми, в царството ми. А козите са хората, преследвали, мъчили и убивали евреите християни. На тях Христос ще каже: идете си от мене, вие проклети, и ще ги унищожи. После напълно ще събори нечестивите земни царства, кралства и правителства. Хората, на които Исус ще покаже милост, ще останат живи и ще бъдат жители на Неговото царство на земята, под Неговата власт, без робство и неправда. Това царство ще бъде златния век на земята, когато Бог отново ще царува, а човека отново ще участва в Неговото управление. Ще цитирам 3 стиха от Библията, които потвърждават, че Исус се връща на земята. Първи стих. В Евангелие от Йоан, 14 глава, 3 стих е записано, че преди страданията на кръста Исус казва на своите ученици: в дома на моя Отец в небето има много място. Аз, като отида и приготвя места за вас, пак ще се върна и ще ви взема при себе си. Втори стих. В Делата на апостолите, 1 глава, 10 и 11 стих е записано, че след възкресението от мъртвите, Исус пред очите на своите ученици се възнесе и облак го прие. А 2 мъже в бели дрехи застанаха до учениците и казаха: този Исус, който се възнесе на небето, пак ще дойде. Трети стих. В послание към евреи, 9 глава, 27 и 28 стих пише: както е определено за хората веднъж да умрат, а след това съд, също така и Исус, след като веднъж понесе греховете ни на кръста, ще дойде втори път за спасение на онези, които го чакат. О, колко силно копнеем ни за Исус Христос и как очакваме с нетърпение и радостно вълнение второто му идване. Всички вие, които обичате Бог Исус Христос, бъдете благословени в тази надежда за Неговото пришествие. Амин.